Ей-хо, вървим към своя дом. Ей-хо. Здравей, ма бе, Таранко. Какво правиш ти, ма бе, Таранко? Я да видим сега какво става тук. Аджаба. Хе-хе-хе! Бастианка, здрави! Много си весел съм. Ами весел съм, защото ми трябва и брама, ма го няма. Търсят го там, защото да му оправят картата за телефона. Ми направя нещо пак. Исанко, айде навънка. Айде навънка. Айде бързо. Бързо навънка. Бързо. Айде, Писано, навънка. Айде, Писи, навънка. Айде, бързо. Бързо. Басенка, да го намалим малко телевизор. Сега, Басенка, искам да ти кажа нещо. Какво? Сега, Николайчо, Не се трай. Сега. Като всеки ден. Басенка, да оправим хляба. Да. Трябва да ти дам сега 11 хляба на 2 голи. Нали така? 2 голи. Добре. От тук Николайчо. Да. И тук Къде? има стотинки. И тук милинката не съм платила. Нали взимах и на Готово бе. Тамън 45 стотинки. Тя не струва милинката. 30 цента сега ще ги опростя. Друго, ти ми донеси 3. Те правят 12 и нещо. Кое? Лаказина. 1,25 трябва да ти дам. Да, мале. Значи, ако издребняваме чак пак толкова много, честно ти казвам. Аз не да кажеш, нали, аз не смятам, че някога ще го кажеш, ама искам просто и да ти го кажа, че аз го виждам. Аз знам. Да. И ти много добре го знаеш. Бастианка, значи, ако бяхте взел за тези парички, които ми даде, трябваше да взема 2. Да, и щяха да хареса 2 евро. Кой да ги прави тези 2 евро? По-добре ти взема още една кутийка. Малко от мене е кутия, какво? Искам да ти кажа, че аз виждам, че... Разбрахте. Бастианка. Не да кажеш, аз вземам. Ах, мале. Да, защото пак ще го кажа. И да има нещо грешката и ние сме двамата, трябва да се разбираме. Не сме за първи път. Бастианка, разбира се, чакай, че забравя. И трябва да се разбираме. Не можете и да се обажаваме. Естествено. Ето са глупости. Разбира се, че... Разбира се, колко време. Аз не обичам те. Бастианка, аз даже не знам защо ги говорим въобще тези неща. Даже не знам защо ги говорим. Както и да е. Сега, отивам да дам, значи 11 хляба на 2 голи. Отивам да ги дам и да се видим малко и да варя, че Николинката и тя стои и чака, а пък нямам ляп. Нямам ляп, да. Не знам какво ще я правя Николинката. 10 хляба май имам само за нея. Тя ще дигне панаира сега. Имаш ли от някой да... Аз имам писан 3 хляба, да оставя и 2 имам, 5. Да оставя за понеделник да взема. Добре, айде така да направим. Айде, аз така или ще дойда понеделник. Да оставя 2 хляба. Да, добре, колко? Тогава ще намалим с 2 хляба. С 2 хляба намаляме? Да. Добре. 9 или фактически. Добре, само искам да го сметнем. 2 хляба са ти 1,50 лв. Нали в понеделник ще ги взема. Така ли? Добре, разбрахте. Да, няма да ми ги платят. Да, разбрах. Да. И тук от закуската направо си вземам. Ето закуската и сме точно 10 евро. Край. Туито. Готови сме. Добре, Бастианка. Писано, айде! И те, Бастианка. Да, те се уточняваме. 2 хляба моите в понеделник ще ги дадеш. Нали? Добре, няма проблем. Ма повече не мога, от другите не мога. Аз няма. 2 хляба ще оправят нещата, да. Добре. 2 ляба е по-добре от нищо. Готови сме. Виж колко хубаво време днеска. Днеска хубаво времето. Стига този дъжд вече. Айде, стига вече. Писано, бягай! Бягай, бе! Писано! Гледай как ще... Бягай. Ще настъпя, ще... Дай. Чакай, че къде отивам аз? Опа! Така. Бастианка? Да, 9 хляба. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 хляба. 2 от понеделник. Отстъпваме 2 хляба. Да отстъпваме за госпожица Николинка. При Николинка отива. Да, каквото нещо бе. Цветето! Ще ги изнесе подир някой ден. Да, само казва, ще го изнасяме. Ай, Бастианка, да отидем да се видим малко. Гледай я бе, Бастианка. Марзелана. Марзелана каква е? Бетко! Тя стана като някой таков... Мечка? За огояване. За огояване? Да. Бете! Дагай, остави.
Тяга не се отиша, ще полепи с... Какой-то не се... Он ти закуси всичко. Закуси, изяди и на котките сигурно изява храната. Ама хубаво, че виж, не ги гони баба Стоянка. С приятелчета са се сходихте. Защото са от малки заедно, нали те? От малки са заедно с бетито. Да, от малки. И те нали там отдолу стояха котенцата? Там отдолу. Кой? Там котенцата. Те порасна, бе, те ходят. Те се катерят тук по дърветата. Пашанко? Добре, че... Пишанко? На времето, знаеш какво, много родителите много искаха дорчето. Тъй ли? Добре, че... Его де Ибрам. Ибрамче! Ама тебе чакаме, бе, човек! Тебе чакаме! Нали му кажа, че нали... Не дежестата да... Стига, че ма направиш окосми. Ибрамче, Ами, чаката на себито баща му, на бащата на себито, та чака да ти оправи телефона, пак нещо си сгафил с телефона пак. Не, сложи го под лазанца надолу. Къде? Като се изпътай. И го сложи до лазанца, съм го забрал. Тъй? И като съм сложил главата тъй, то се заключил. Има ключ. И сега вързи ми документ, така ще го правя. Как бе? Какъв ключ бе? Има 3 нули, да. 3 нули има и ключ има. Така сега баба се обажда, не може да... Никой не му се обажда, то заключено. Как е заключено с ключ, бе, Ибрамче, бе? Вися, той сега нали телефона? Да. Аз съм го сложил под лазанца долу. Тъй. И легнал. И той легнал и долу чизал копчето. И си закопаше ключенци. Разбрахте. Показах на комшето, като се заключил бе време. Сега вземи документи, на себето баща му ще го прави. Разбрахте. Значи, докато си бил под разглавницата, си набирал кода. Да, и си го заключил по този начин. Да, заключено. Ивранче, не дей да правиш те, Някой сложи, ще го сложи. защото той има ограничение, някаква, че го блокираш и край. Да. Ами да. Ще блокира. Какво стана се? Ще го оправи, А сами къмързи ми документи от бабата да оправим телефона. Сега документите ще трябва, баба Стоянка, документите. Или си добре? Ивранче, добре съм, бе. Чакай да баба сега първо. Има дървенца, има. Има, не, то вече печката няма да е Така трябва. баба сега съхни змета, ще се имар. Теле? Ох, че хубаво. Дамата с него. Браво. Та ще за тебе надолу. Теле? Да. Добре, няма проблем. И после ще събра за хляб. Заповядай, бе, Ивранче. Ти си мой човек. Да, писано. Добре. Айде, взимай ги. Цялата документация е тук. Тук ли са карцичко? Цялата Браво, документи. Даже вчера... Внимай, А Ивранче. те са тук, баба, нали? Всички как Внимай да не загубиш. чанта. Аз после събра за хляба. Добре, хайде. Да загубиш нещата. Добре. Ами, баба Стоянка, ни ще варим с Ибрамчо. Сега дърва имаш? Има дърва. Добре, Да бе. вземем камерката. И то Асан с нощи се търси по дома. Кой? Асан, да. Вчера то маляташ. Вчера мама кръста не е добре. Ама този дъжд къде ще вариш? Трябва да имаш мушама. Те ги пасал лозата. Целия каза са. Ей, баба Стоянка, тук ще затворя, че котките ще влязат. За тъжи. Сайна тук. Тук ли да са? Не, по телефона. Не знам къде ви знае номера. Асан, викам, бе, не е да Ибрам, не знам. Ами хубаво. Вече стига си рамжала. Голямо рамжане. Спокойно. Няма да ти изерят хляба. Голямо рамжане. има мушички. Да. Мушички има вече. Пролета дойде обаче. Да. Пролета дойде. Чао, Баба Стоянка! много поздравя на Зарицо. Да, ще предам, баба Стоянка. Всичко хубаво. Дай да те прегърна. Кучка, чао! Хайде. Бети! Чао! Стига си душила газа! Кажи чао! Баба Стоянка, айде. Ще се чуем. Ако има нещо, обаждай се. Да, добре. Баба Стоянка! Още днеска ще питам. Добре. Айде, чао! Чао! Ибрамче, айде. Айде, бре, бойте. Ще идваш ли с мен или ще ходиш следващия. с дъщерята? Ами. Така. Ами, Ибрамче. Да. Айде, пробай да слезеш вътре. Ще влезе. Оп, леко. Няма. Така. Ще върна на доктор там на кръста ли е добре? Еми да, върни да го видят. Затваряме, Ибрамче, затварям. Затваряй. И сега какво ще ти взима мазилка, Деля? То сега, де сте дойде доктора? Добре. Днеска пятък. Ти как си, бе, Ибрамче? Освен кръста, добре ли е? Всичко Не нормално? съм добре сега. Кръмто падам, апчета имам сега за кръмто. Добре. Свали го той. Свали го долу, така. Ами, Ибрамче,
Да ноди ти оправя телефона. Ще го преча. Ще ме прибава Стоянка. После, ти после, какво ще правиш после? Живот и здраве. Айде, брамче. Ще се оправиш ли? Само ми чакай малко, чакай, само да взема той. Виж. Да не го забравим. Няма страшно. И брамче, давай, ти си. Леко, че вратата е тежка, внимай. Аз ще го оправя. Нищо де, супер си. И брамче, чао!